да оставиш на самоснимачка пак това. Чува, коя чаша? Здравей! С което хваниш нямаш проблем. Здравей! Само Здраве! някъде една цвещичка. На здраве! Ого! Да не сипиш само на дяло ти. Чуеш ли? Гледай дяло ти и гледай да не осипиш вода. Ще стане страшно просто. Айде на здраве. На здраве! Гледай ти няма ли си? Здравей! Айде на здраве. Гледай какво снимаш. Само ще се показват. Понеже това не е това, което пих. Ако не ти харесва, има и друго. Започвам! Добре. И на месна има и сега, като не съм гримирана. Ей, опа! Чакай първо дядо и... Той е за домашно ползване, ако обичаш. Айде, Джудженце, раздай първо нашите подаръци и после дядо Илия. Добре. Айде, тя няма търпение. Това Не. ли е джудженцето? Да, хайде, Джудженце, раздай подаръци. На баба Зора. Мале, това е коя за кутия бисквити? Баба Зори. Това е Хубава такова. картичка. Рудолф. Ммм. Виж как лети. Рудов, да. Наистина. Харесва ми. Аси. Бабо Зори, честита Коледа. Уникално. Обаче зато е много уникално. Много. Зато е уникално. Много Само не си отворила подарък. Много хубаво. Чуш ли? Зато Благодаря. уникално, както е написано. Тя си знае. Ма виж тук, всичко е точно. Да, тук е точно, вътре го обърнал обратно. Няма нищо сега. Благодаря. Даже и на тръгни място. Екстра. Много хубаво, добре се е постарал за На теб. толкова с години, виж, всички имат картички. Всички ли имат карти? Всички имат картички. Да. Мале. Ама има, те Благодаря. са тематични. А къде е Ти такова? имаш къща, защото... Това не са късметите. Имаш къща на картичката. Виж, Не са Да, късметите. Ама аз ягода, що? защото си сладка като ягода. О, виж ти, А, виж ле, ти. ле, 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 тук стана ти била работата. Отвори. А сега моите. Чакай сега дядо Илия. Чакай малко сега, едно по едно. Виж какви кози има по него. И няма кози, бе. Снима ли са там? Елени са. Добре. Козата е... Да, може и коза. Merry Christmas. Айде сега да изчакам да си отворя всички подаръците. Какво стана с такова? Какво? Нищо. Вали се печеса. Ние она е готово, но не знам дали да го слагаме. Сега това не е важно. Ох, тук Нищо не е това важно. направо се роди. Едвам съм го дочакала. Дядо ти Коледа. Толкова много работа ми върши това нещо. Махнаха ни кафе машините от училище и това направо ще ми спаси живота. 7:30 сутрин, как се смята? Много благодаря. Уникално. Аз понеже имам няколко И знаеш кое е? това е според мен много Ето хубаво. такъв човек ми трябваше. Супер. Понеже моите няколко са въобще, Да. повечето са много смохани. Супер. Много добре. От ключ и за ключ. Да, Без да текат у нея. да, защото моята тече, като сложа... 90%. Лело, аз я отворих. И аз искам. Я, дядо, какво има там? Дядо Коледа. Дядо, я ми покажи. Я да я видя. И ти пък какво? Добре. Ело, аз я отворих си подаръка. Аз няма да си го Готова е, идеално отворя. е. Идеална ли че? Да. Честито. Супер. Много добре. Браво. Но само Леля си не си Браво го на дядо отвори. ти И Коледа. Леля, аз и ще си го отвори. Календар отвори ще го. ли прави интернет? Браво, сега си календар. смачка. Има и календар. Я да ми покажеш какво имам аз тук. Картичката Дай моята. да видя. Я да я видя. Двете съм ги сложил на туалетката 2 години. Леля, си. И че е хубава, благодаря ти. Много добре. Я отвори подаръка сега. Ами ти си го отвори, аз няма. Ти ми го отвори. От обед до вечер. Ти можеш да още малко да задължително да го пълниш. Супер. Много добре. Едвам го дочаках. Леле ти е... че има да взима. Какво? Но виж на какво ще такова търсиш на Леле? Какво е това? Сърце? Зелено. Ама сърце. Ама сърце. А това какво е? Ей, това е моя подарък там. Уху!
Еха! Го видим. Вътре в кутията, така. Синята кутия. Синята кутия пада. Къде? Еха! Ей! Благодаря ти! Ей! Това телефон ли е? Я да го видим какво е това. Лино го кажеш. Много благодаря. Еми сега моят. Чудесен е. Много ви благодаря. Чудесни сте и вие. На дядо Коледа сега пак обърка системата. Какво? Дядо, това е дядо Коледа. Те са джуджета. Дядо Коледа малко не му Те са дава джуджета. брадата, ще му побилей. Ще му побилей Ти брадата. ще ни правиш сега? Не дей така, бе, мамо. Само снимчици стигат. Айде Тя сега. отиде ли снима? Сега дядо Илия да даде на Йоана подарък. А сега баба Зор даде на... Баба ти Зори е много